Композитни олигопептиди на прах с марка Годжен на компания Нова Ера. Това е един мултивитаминен комплекс с олигопептиди с марка Годжен. Защо мултивитаминен? Защото това е поредният великолепен коктейл на компания Нова Ера, който се грижи пълноценно за здравето на всяка наша клетка. И така, нека първо да разберем какво са олигопептидите. Те представляват белтъчни молекули, състоящи се от неголям брой аминокиселини, съединени помежду си. Ако аминокиселините са повече от 50, такава молекула се нарича протеин или белтък. Ако са по-малко от 50, тогава става дума за пептид. Понякога ги наричат и олигопептиди, от латинското име олиго, което означава не много, за да се подчертае, че аминокиселините в съединението са малко. Именно този продукт съдържа молекули, които имат в себе си от 2 до 10 аминокиселини. И това е най-лесно усвояемата форма на аминокиселини, която може да съществува. Това е суровина в чист вид за всяка клетка, която има за цел да възстанови здравето и правилните й функции. И така се възстановява здравето на всяка тъкан, орган и система в тялото. Показан е при хора с онкологични заболявания, защото здравите клетки стават атипични и мутират към ракови, основно поради дефицита на протеини в храната и оттам на аминокиселини в клетките. Показан е и при хора с нарушена стомашна или чревна лигавица и ниска степен на усвояемост на хранителните вещества, защото разранената лигавица в стомаха много трудно зараства заради високата киселинност в него, която се поддържа от честия прием на храна. А в тънките черва власинките често се разреждат и отмират, именно поради консумацията на генно модифицирани продукти, например като зърнените култури. Ето защо този коктейл може да се препоръча на всеки един човек, но особено на хора с онкологични заболявания и храносмилателни проблеми. Казахме, че е коктейл. Нека да видим какво има в него. Към него са добавени китайските форми, наричани хинап. Те са богати на аминокиселини, каротини, нишесте, минерали като цинк, желязо, кобалт, магнезий, манган, пектини, биофлавоноиди, танини, инолин и много други. Хинапа е антиоксидант с детоксикиращо действие, който понижава кръвната захар, повишава съпротивителните сили на организма, повишава апетита и нормализира съня. Подпомага кръвотворната функция, стимулира работата на черния дроб и на стомашно-чревния тракт, укрепва костите и зъбите и поддържа нормалното кръвно налягане. Освен това се грижи за здравето на сърдечния мускул и намалява крампите. Препоръчва се при респираторни инфекции и понижен имунитет. Това е идеална пребиотична храна за нашите полезни чревни бактерии и за възстановяване здравето както на стомашно-чревния тракт, така и на целия организъм. Монахът на плодовете Ло Хан Гло. Не случайно монахът на плодовете. Този плод е известен на тибетските монаси от хиляди години. Той е богат на голямо количество витамини и минерали. Има противовъзпалително и температуропонижаващо действие. Извежда токсините от организма и повишава имунитета. Понижава развитието на онкологични изменения, особено в областта на носоглътката и долните дихателни пътища. Намалява кашлицата и благоприятства възстановяването от бронхиална астма. Показан е при ларингит, фарингит, регулира теглото, препятства сърдечно-съдовите заболявания, стимулира работата на стомашно-чревния тракт и регулира изхождането. И нека да видим основните преимущества на олигопептидите. С този продукт ние допълваме менюто си и по този начин бързо попълваме дефицита на аминокиселини в тялото. Така се потиска размножаването на атипични и ракови клетки. Подсилва се имунитета и защитните фактори на лигавиците на стомаха и червата. Намалява се натоварването на бъбреците и се препятстват възпалителните процеси в тях. Подпомага се работата на щитовидната жлеза и се нормализира хормоналната секреция и баланс в целия организъм. Регулира се нивото на липидите и захарта в кръвта и се извежда излишния холестерол. Стимулира се изгарянето на мазнини и този прашец с олигопептиди представлява идеална храна за елегантна фигура. Той подпомага изграждането на мускулната маса, способства за физическото възстановяване и премахва умората, повишава имунитета, подмладява организма,
Как да приемаме този великолепен коктейл? Можем всеки ден да приемаме по 1-2 сашета 30 минути преди храна. Подходящ е както за възрастни, така и за деца. Можем успешно да го комбинираме за пълноценни резултати с боров прашец с олигозахариди, с рибен колаген, с боров прашец и цинглюконат, с боров прашец плодове и зеленчуци и боров прашец на прах. Надявам се, че тази информация беше полезна за вас. Споделяйте я. Желая на всички физическо, духовно и душевно здраве.